Винаги съм се чудил на тъпия навик на хората. Има чадъри и варят под сушината. И най-интересното е, той вари с чадърчето. Наши ли си зяпа витринките. Отсреща идва. Примерно, в случая при мене се е случило. Вървя без чадъра. Той не се отмества. И си вари и си зяпа витрините. Аз излизам на дъжда без чадър, а той с чадъра под тряхата, под сушинката. Страшни малумици, страшни. За тази пешеходна пътека в центъра на Велико Търново за мен трябва да бъде премахната. Особено за движещите от тази страна, от Царевец към булевард Василевски, завиваше нагоре към здравната каса, абсолютно никой не е спазва. Ето тук човека пресича и то се отзаде го блъска. На 90% от колите не спират. Хубаво пише погледни и да погледнеш и да не погледнеш, пайда няма. Те просто се завива, ще го блъсне. Видяхте ли? Те се завива, то не се завива, те си пресичат. То ден намали, ден не намали, бърза да завиеш, защото потреса движението. Понеже сме на тази тема, ето още една пешеходна пътека, много хубава. В завоя, след завоя, колата завива и познай колко спира. Де спре, де не спре. Ето тук завива и ако и с малко по-висока скорост, пуф. Ето сега ще пресека. Няма коли, имам късмет. Завива, тази кола е със съобразена скорост, но не дай си Боже, леко да бърза човека. Да е с малко по-висока скорост, особено както е дъжд и сега, абсурд да спре. Въпросът е, че има още много такива пешеходни пътеки, просто нямам да. А да не говорим, че има на места по-оживени движение на хора. Там пък въобще няма пешеходни пътеки. Говорим във Велико Търново. Там въобще няма пешеходни пътеки, а според мен трябва да има. И хората се пресичат, където им скимне. Такова е.